Здравейте, мили хора! Това видео ще бъде излъчено в личния ми профил, който имам в YouTube от много години, но не винаги успявам да качвам редовно. Защо? Естествено, защото имам други приоритети и други неща. Не, че нямам какво да ви кажа, напротив. Изключително много събития се случиха и се случват в моя живот и както казва една от моите познати, ти имаш най-интензивния, най-интересния, най-бурния живот, който някога съм виждала при някой човек. Ами така е, моят живот е интересен. Аз ли си го правя такъв, Господ ли ми го дава така. Но това е, при мен няма едно и също нещо да се повтаря. Винаги е интересно, забавно, емоционално и наситено с много моменти, които ме карат да се замислям каква съм аз като човек и като професионалист. Ситуации, които ме карат и провокират да вземам решения тук и сега на момента. Във времето виждам дали са били правилните решения. Ситуации, които показват голяма част от моя характер и откриват нови черти в мен, които аз не съм подозирала, че притежавам или качества. Отново ще ви говоря за образование. Какво друго може да ви говори един учител? Освен за образование. И сега ще си кажете, тая ще ни получава как да бъдем добри родители. И да, и не. Няма да ви получавам. Защото всички сте безкрайно много уморени. От това някой постоянно да ви дудне и да ви казва как вие да възпитавате децата си. Какво да правите, как да се грижите за тях. Обаче много малко хора се поставят на ваше място. Защото голяма част от родителите са с по 2 или 3 деца, особено тук във Варна. Много семейства са с по 3 деца, ходят на работа, някои от тях имат собствени бизнеси, както мои роднини. И в един момент рухват. И си казват, аз май не съм достатъчно добър родител за своето дете. Наскоро моя много близка, след като констатирахме, че детето има изключително много пропуски в знанията си, говорим пропуски от първи, втори и трети клас. Детето ще бъде 4-ти клас. Това е детето, което ме провокира да направя видеото за образователната мафия. И тази моя позната наскоро ми каза, знаеш ли, аз се чувствам, че се провалих като майка. Как съм могла да не видя, че детето ми има такива пропуски и да се доверявам на учебните центрове, където съм си плащала, за да учи детето ми. Аз съм им имала доверие. Вярвала съм, че те дават най-доброто на детето ми. Виждам и ни добри оценки в електронния дневник. През ум века не ми е минало, че нещо не е както трябва. Тази дама е напълно права. Когато вие ходите на работа, платили сте си за тези образователни услуги, надали очаквате, че някой ще ви лъже. Прибирате се спокойни вкъщи, знаете, че домашното на детето е написано, виждате и ни сравнително задоволителни оценки 4 и 5. Нали? Така. И в един момент балонът се пука. Защото, както обичам да казвам, рано или късно, всяка истина излиза като въшка на чел. Това си е мой израз, ако не сте го чували, да го чуете. И когато някой ви е лъгал, било 2, 3, 4, 5 години. Въпрос на време е тази лъжа да изплува и да излезе. И какво правим тогава? Никой няма да ни върне парите, никой няма да ни върне времето, никой няма да направи с магическа пръчица детето ни да навакса знанията си в рамките на едно лято. Освен малко да си поплачем, да вдигнем глава и да видим какво е решението и на къде да продължим, май друго не ни остава. Лошото в случая е, че няма и на кого да подадете жалба, защото всички учебни или образователни центрове не подлежат на проверки от РО или Министерството на образованието. Колкото и те да ви се представят, че били легализирани, легитимни и какви ли още неща четох, не знам кой къде ги легитимира и какви още неща измислят и така нататък. Нямам с идея какво правят тези хора, за да ги ръсят тези термини, въобще наясно ли са къде какво означават. Но истината е, че няма такова нещо. Оплаквайте се където и както се поискате. В един момент някой ще се обърне и ще каже, това си е ваша лична отговорност, къде си водите децата, на кого ги поверявате. Какво се случи в моя живот? Ами много неща се случиха. Юни 25-та открихме учебния център със сътрудничка и декември 25-та съдружието приключи. Бизнесът продължи. Обаче, знаете ли, аз съм изключително благодарна на Господ. Много често ме чувате да го казвам, колкото и да ми е било трудно обаче, като минавам през тази ситуация. Защото във всяка една ситуация, която аз имам в живота си, виждам истинските хора до себе си. В момента, в който създадох бизнес, видях кои са хората около мен. Знаете ли колко от така наречените ми приятели, добри познати, се тръгнаха? Без да сме се скарвали, без да сме си казвали една лоша дума,
Хората си тръгнаха от живота ми, дори не се сещат да звъннат, да попитат как се, имаш ли нужда от помощ. Живеят във Варна. Дори не са разпространили един път мой пост, който е на учебния ми център, или да кажат на някой свой близък: имам позната, която има учебен център, ето ти имаш малко дете, и така да ме препоръчат. Не! Хората живеят с илюзията, че когато имаш бизнес, парите падат с чували от небето и ти ставаш надувка. Не знам защо, така са си го решили голяма част от средната класа, от хората, които никога не са имали досег с бизнеса, които не знаят как се изкарват пари, как се плащат данъци, как се работи с документи, как се работи с хора и как сам си намираш клиентелата. Но това е част от израстването. И може би тези хора са били необходими в живота ми до един етап. Оттам насетне вече не сме си по никакъв начин полезни, няма нужда обаче и да си вредим. Кое беше другото, което видях и осъзнах? В един момент е един бум на създаване на учебни центрови или образователни, най-вече в градовете Бургас, Варна, София, Пловдив. Там е някакъв страхотен бум, дори мога да кажа, че и в провинцията, но в провинцията се пробват само по една-две фирми. Ако ще имат фирми, в интерес на истината мисля, че нямат фирми, доколкото съм разузнала. Чисто и просто отваряш си къщата, приемаш си деца, гледаш ги и това е, плащат си на ръка. Фирма не ти трябва. И какво се случва? Един прекрасен бум. В един момент аз си стоя и си казвам: бре, колко много умни, интелигентни учители излязоха на пазара, излязоха от системата. И си мисля: добре, като има толкова много центрове, всичките те съществуват и са пълни на макс, защо ние не виждаме резултати в обществото? Защо при мен идват деца, които години наред са посещавали даден център или на различни центрови са сменяли, и родителя ме гледа изненадан, че аз му давам обратна връзка и той казва: ама вие сте първият човек, който ми го казва това нещо. Аз до сега това нещо не съм го чула за детето си. И в един момент аз започвам да стоя и да мисля: аз какво му казах толкова на този човек? Казвам елементарни неща, че детето не умее да пише правилно буквите, че не са научени елементи на букви, как се пишат правилно, че има неправилен захват на химикала. Това са елементарни неща, които дори току-що завършил учител би следвало да може да ти ги каже, когато работи в рамките на един час за дадено дете. Ето, натъквам се на дете, което ще става 4-ти клас и не може да разделя думите на срички. Не може да ми каже колко срички има една дума. И майката каза: ама наистина ли ми го казвате това нещо? Това сериозно ли е или нещо се шегувате? Не се шегувам. Не знам защо някой не казва истината на родителите. Можете ли да ми го отговорите, колеги? В училище казвате: не бива да се казва истината, защото не искаме проблеми, не искаме жалби, доро, назад, напред, домом, проверки. А в частния сектор какво ще ми кажете? Искаме да се запазим таксите, не искаме проблеми. И какво не искате проблеми? Той е човек, въпрос на време да намери някой още като мен и да чуе истината за детето си. Гледате ли сега каква ситуация се получава в България? Това, че образованието в училищата е мега паднало като качество, събуди частния сектор. Частният сектор се активизира, всеки един започна да прави в момента центрове да открива и си казва: да, бе, аз мога, има търсене, има потребност от това нещо. Друг е въпросът е какво ще ви предложи като качество. Вие докато се усетите обаче вече, работата е минала. Така, и сега какво става? Родителя се върти в един порочен кръг. Мили мои родители, не ви е никак лесно. Никак не ви е лесно. За година и 3 месеца, откакто съм с този бизнес, мога да ви кажа, че един единствен родител се е обадил с запитването: вие учител ли сте? Имате ли реален опит в училище? Един единствен родител. Представете си за година и 3 месеца колко клиенти минаха при мен, без значение какъв вид образователна услуга са използвали. Само един родител ми е задал този правилен въпрос. Мили родители, не знам какво друго ще искате да попиете, да научите, да разберете, защото имате безкрайно много задачи. Едно нещо обаче, запомнете го от мен. Когато отивате да търсите образователни услуги за вашите деца, винаги този въпрос трябва да е номер 1. Кой е човека, който ще преподава на моето дете? Учител ли е? Къде е работил? Колко випуска е водил? И търсете информация за този човек. Повярвайте ми, жестоко ви лъжат. Вие отивате с вашите пари, с вашите деца, с болката си, защото много са малко родителите, които търсят курсове и частни уроци за надграждане. Масата са родители, които наистина виждат, че детето им затъва и не искат детето им да бъде в тази ситуация. Искат помощ. И насреща ви
Стои човек, който мазно ви се усмихва и както каза една майка, която ми отскоро клиентка, омръзна ми от хубави реклами във Фейсбук и интернет пространството. И като отида, качество няма. За един месец детето ми нищо не е мръднало в знанията си. Така, представете ли се пред какво сте изправени вие, родителите? Затова научете го този въпрос, да се интересувате и да питате. И когато някой ви каже, ами аз тук си работя в центъра от 5-6 години, питайте въпроса, вие работили ли сте в общинско училище или държавно? Това ви е въпроса. Колко години сте работили? Колко ви пуска изкарахте? Попитайте ги тези хора. Нека да ви дадат тези отговори. Това, което чувам, аз съм майка на 2 деца. Ма чудесно, майчинството е едно. Педагогиката и учителството са друга работа, друга бира. Едно е да обясняваш вкъщи на собственото си дете материала, съвсем друго е да застанеш пред чужите деца, да им опознаеш характерите, да им видиш къде са им потребностите и пропуските и там да намериш правилния език да обясняваш. Това не ти е личното дете. Така. И сега виждате ли огромната разлика между това да си майка и това да си учител. Познавам много майки всеотдайни, които не стават за учители, видях ги като мои колеги. Познавам и обратното. Много добри учители, които обаче пък, като родители имат липси и пропуски, рядко се препокриват двете, дай Боже да има повече такива хора. Това нещо го научете от мен, родители, да питате кой поема грижите за вашето дете. Защото точно това трябва да ви е първата индикация, че оттам започва. Това е първата лъжа, която ви се казва, че този човек е учител. Той де-факто не е учител. Аз познавам в момента на територията на Варна хора, които работят в частния сектор, не са били нито един ден учители в училище. Разликата е огромна. Видях колеги, които дойдоха от частни центрове в училище, докато аз бях заместник директор. Видях качество на работата им. До там приключвам с коментара си. Не сте ли минали тая школовка, повярвайте ми, войнишка школовка е, да сте учител в училище, няма какво повече да коментираме. Жестока е тая школовка, но издържите ли я, оттам на свет не ставате. Ще можете и по-нататък да се развиете. Това е, което ви споделям сега. Продължавайте напред. Грижете се за вашите деца. Те са ваши. Не са на държавата, не са мои, не са на другите колеги. Те са ваши. Ваша отговорност, вашите творения. И когато някой дойде и ми каже, аз ще ти пълня на теб джоба, извинявайте, не ми пълните джоба. Вие инвестирате в децата си. Ще инвестирате докато те завършат училище. Оттам насетне тази инвестиция, ако е била качествена, ще има възвръщаемост. Който разбира малко какво говоря и от инвестиции и възвръщаемост ще схване какво говоря. Това не е за цял живот. И когато един родител тръгва с презумпцията пълня нечий джоб, повярвайте ми, тези думи показват неуважение към педагога. Неуважение към личността му, неуважение към труда му, към усилията, към нервите, които той инвестира. И рушението на здравето си понякога, защото имаме и такива ситуации. Повярвайте ми, дали сте на държавно или на частно, има си такива ситуации. Вие показвате неуважение. Тръгнете с уважение. Пак казвам, направете си проучването на кого се доверявате детето и тръгнете с уважението. И заменете това изречение пълне нечий джоб с инвестирам в бъдещето на детето си. Защото това е образованието. Инвестиция за едно по-добро бъдеще на вашето дете. Благодаря ви. Аз съм Елена. Тези, които ме познават, съм за тях само Елена, за други съм учителката Елена, за някой съм Елена от учебен център Интелект Академи, град Варна. Успех на всички родители!